И здравейте, пича, аз съм пак Поталиста и това е следващия епизод от Minecraft Horses Survival. И в този епизод ние ще съдим... извинявам се. Имаме кофа за вода, да. И ще си направим специално градина за картофи и такива работи. Ще бъде тук и после ще ходим в Недъра. Това е най-интересното, което ще правим сигурно за вас. Тази градина просто ще направим така да си имаме, къде ми е ходето, те го ходето. Започвам с това, защото нали, в миналия епизод ходих до едно село и му грифих там картофи, моркови, тем подобни хубости, нали? И сега ще засадим тези дивотийки. Само се надявам да има достатъчно, да съм изгрифил достатъчно. Така. Сега от тази страна картофите. Ще кажа пак морковите. Трябва да имам още, не може да е само това. Добре, може да е само това. Там ще насадим за сега. Ето. Ето, сега вече имаме още. 1, 2, 3. Тук ги сложим. Морков, хайде. Сега най-важното, което е, че всъщност аз да имам доста айрон, трябва да си го изпека. И диаманти не са много, така че няма да ги използвам, обаче имам доста желязо, така че ще взема и ще го изпека. Така и тук имаме достатъчно, ще направим брони и такива работи, ще направим фулсет, че да не ме пребият в Недъра. Пребият, добре, така, бутушки, така. И ми трябва още да си направя желаната броня. Дали става? Не става. Още едно ми трябва точно. Хайде бе. Аре бе. Така. Добре, това прибираме тази книга тук, тия дивотийки, другите тук. Седлото остана тук, ротерн флеша също, това мога го взема. Какво друго ще остава тук? Това. Diamond кирката, ще имам си айрон, добре. И стоун, и друго нищо. Сега правиме гашите. И сме реди за Недъра. Само да махнем тези буклуци. Това са ми домашните дрехи, сега обличам дрехи за излизане. Така, оставам си тия дрехи тук. Дрехи пас, почак да ги викам. Така. И тръгваме към Недъра. Да се бием, да се борим. И влизаме. Влязохме. Това ще се дженерейт. Оп. Добре, бързо се дженерейтна. Супер. Ей, там ще ходиме. Ей, там те. Там други места интересни има. И чеки тук мога да па. Там ще идем първо да видим какво има. Ето вече виждам такова. Лави. Вече виждам. Тук има лава. Значи ще си отида там, къде си бех тръгнал. Имам ли някакви материали, имам земя. Така. Това първо ще изкопаем. Трябваше да дам повече кирки, защото доста това... доста троши кирките. Как му беше името е кварца. Така, троши. Обаче и доста левел дава за това. Падна, браво. Сега отиваме. Лепомишки ще падна. Ще се пребия, ако падна. Просто ще се самозастрелям. Важно е да не загубим портала, нали? Добре. Сега взимаме това. Лекичко долу, добре. Shift. Извинете се за малко, че ме интересно, че прекратиме клипа. Ето ме пак. Тук един човек търсеше. Да бе, търсиха ни. Сега ще се отива нататъка. Не знаете просто как съм изтръпнал да не падна тук. И леко. Добре. Тук трябва да струши това. Добре, знах, че трябва да взема лопата. Това е за лопата, но няма нищо. Продължаваме надолу. Така, лекичко. Така, леко продължаваме кръгли стълби надолу. Шит. Направих аз, бе. Така, трябва да го слушим. Добре, продължаваме надолу. Леко надолу. Шит!
И да, сега ще умрем. Следва умиране, просто няма как се спасим. Няма спасение за нас. Умираме. И да, умряхме. Хайде пак. Хайде, добре, на втория етаж съм. Сега пак във всичките екстри неща трябва да вземе. Хубаво, че си оставих. Добре, надявам се, изпекал се. Това пайра нищо не е направил. Значи, какво друго си... Добре, диамантен меч отиде по дяволите. Всичко отиде по дяволите, но мен не ми пука. Аз съм непокист човек. Какво се натискам това на мишката? Дърво имам ли? Не имам. Сега ще я да набавя. После ще идем пак в недъра, нали? Всеки момент къде отидоха дърветата? Аз съм ги изсекал. Добре, що нямам саплинги. Така, сега ще отсечем това дърво, ще си направим меч, кирка и пак отцепваме в недъра. Ще се върнем след паузата. И ето е пак след паузата. Тук си направих едно паркурче, докато чаках. Защото няма какво да правя. Надявам се, вече се изпекал и последния айрон. Аз почти си направих фул броня. Меч. И сега надявам се с този айрон да дигна поне едно ниво. Добре, дигнахме първо ниво. Сега ще си крафнем галошки. И ще си енчант на меча с първо ниво. Едва ли ще е нещо хубаво, ама колко толкова, нали? Миналия път 30 ниво, този път само първо. Сега ще ми скефи от първо ниво огнен, нали, там 300 от бек, всеки яки работи. Добре. Да, имаше един номер, сега трябва торчове. Торчове трябва, къде имам въглище, тук имам въглище. Добре, тия са малко въглища. Тук са малко въглища. Добре, тия въглища са достатъчно. Така, взимаме ги всичките, правим ги всичките торчове. Добре. Ще си енчант на меча с това ниво. Така. Аре бе. Тук не може. Друго тук. Добре, сега видиме кое е ниво. Това е подялите, още няма. Така, трябва да щупим всичко. Всички торчове си ги взема. Че не, точно всичките, тук те. Добре, достатъчно. Надявам се. Още не е достатъчно. Добре, ето първо ниво. И нищо, само острота едно. Като за първо ниво, добре. Сега си имам торчовете си. Така. Добре. Качвам се горе. И ги зарязвам в този чест. Кирка нямам. Надявам се, стон си имам. Ще си направя стон кирка. Подявалите. Добре, имам 4. Ще си направим такава кирка. Айрон кирка. Ето, вече имам айрон кирка. Ставаме тия глупости някои. И тръгваме за недър аген. Значи просто ако умрем сега... Хайде. И ето ни пак лох. Добре. Така, ето ни пак в недъра, на същото место ни спална. И сега ще се опитаме. Не е задължително, че ще се получи. Ще се опитаме да не фелнем и да не се пребием. Само да събера така малко недър, как му беше името, недър брик ли? Не, недър брик. Че да мога да се движа, да реда, нали, разбирате, аз имам дърво, няма нищо. Ей, тук фелнахме последния път, добре. Слагаме тук като хуличка или какво е. Така, добре. Така, добре. Така. Добре. И може да се каже, че не е много добре, ама продължаваме нататък. Тук. Шит на малко. Shift натиснал ли съм, бе, боже господи. Изтръпнах. Сега продължаваме леко натам, леко. Надолу. Добре, може. Шит, майко ми. Трепера, да знаете. Тук не знаете как трепери мишката, всичко с мене, добре. Добре, не е добре. Сега shift и леко назаден. Само да не фелнем пак, защото ще е ужасно. Вау. Може да уловите треперливия ми глас. Това е от притеснение. Да не фелна. Добре, скачай. Така, там горе трябва да направим означение. Обозначение. Така. Добре, слушай тук.
така, така. Лекичко нагоре. Още малко трябва. Ай, браво, поздравление. Колко съм тъп. Тъп, не тъп. Така. Така, добре. Стана, подивайте, получих го отдолу. Само да струша това. Ето, стъпалца. И сега започваме да копаем кварци, разни хубави работи, от които се дига много лесно левел. И се надяваме пак да дигнем 30 левел. Така как беше, че да енчантнем меча отново. И добре, там има още, ма този ми е далече. Виждате, заради Optifine огньовете са спрели, всички работи са спрели, анимации. Но аз не ми пука, не ми е за красотата, за производителността сега. Ако мога да е производително и красиво, ще е много хубаво, обаче редко се случва има в този компютър. Така, леко ще изкопаем всички. Не всички, разбира се. Защото всички кварца, ако изкопаем, просто... Така. Сега, докато стигнахме до 4-то ниво, само от този кварц, който изкопахме. Доста дига експириенса. И после ще изкопавам и глоустоуна и всичките работи. Аре бе! Гледайте, някой път мишката ми отказва и ме дразни. Но няма проблеми сега. Добре, отиваме и изкопавам глоустоуна. Вече със 7 ниво съм тука. Къде е глоустоун? Повярвайте, ето го горе. Супер, глоустоун. Ще си направим кружки, ще да кажа. Ще си направим лампи. Така. Троши. Аз стигам толкова, достатъчно събрах, мисля. Да, така. Нямам лопата, тя беше в миналото. Няма нищо, ще продължим да копавам кварт. Мислих, че падам пак, не знаете какво е чувството. Себе знаете, ако сте майнкрафтери сега. Така, трябва да изкопаем много кварц, защото ми трябва много ниво левел. Така, натискам това. Иначе пак ще паузираме и ще се върнем след като изкопаем много кварц. И ето ме пак след паузата, почти събрах 30 левел от кварц. И искам сега да го вдигна пред вас. Да. И издигаме го леко, ще се получи. Само да ти ни свърши. Добре, има още кварцето там. Ако падна с 130 лева в лавата, просто не знам какво ще направя. И сега в момента ви напомня да се абонирате, да харесате клиповете, да ги гледате и звъни някакъв телефон. Няма се преснявате, вие сте пичове. Така, почти дигнахме 30 левел, наблюдайте. Почти е вдигнат. И ето го 30 лева, сега уфейквам от тук, защото нещо ще ме отрепи, нали го се разбирате. И така, леко по леко, ще се развием още в Майнкрафт. Само си мия на вече, няма много мобове, изобщо няма мобове в Недъра, където се попаднах аз. Сигурно е заради мен. Да, заради мене, намирно съм. Но за мен това не е чит сега, просто... Това ми беше първият път, следващия път, всъщност да, от тук нататък ще пуснем мобовете. Най-лесно, така. И да, само лекс. Ето, вече има гаст, заради него спирам чудовищата. Ето, пигмени, надявам се, те не нападаха всъщност. Добре, леко, здравей пигмен. Така, леко слизаме. И сме готови с този епизод. Почти. И излизаме и тук е вечер, това не биваше се случва, значи... Добре, влязахме. Сега ще си кратна още един меч, за да си имам меч, който да си енчантна с 30 нов левел. И се надявам този път енчанта да е някакъв хубав, не да е някакъв скапан. Сега оставяме стария, диамантите оставяме. И влизаме долу с цел да енчантваме. И ето 30 левел. И... какво пише? Ужас. Плечкосване и отблъскване на отпек само. И нищо интересно, ма този път е по-добре от миналия. Миналия какво беше?
Не беше само... Да, изгубих го. Така те. И да, това ще е за този епизод. Аз съм Вак Металиста. Харесайте клипата, абонирайте се и чао!